Здравейте, сега сме в трети епизод на Майнкрафт оцеляване и както казах, сега ще копаем в мината. Да тръгваме. Имам и 5 торча, съм си взел. За кой не взема всички? Взема всички. Ако се стъмва, ще е гадно. А чакай, за всеки случай. Така. Да тръгвам. Да си приготвя брада, че може да са спаднали. Не са спаднали работи. Абе. Това е вайло. Така. Да почнем да копаем. Ще копая, докато не открия нещо и ще пусна вече. И вече ще пусна клипа напълно. И както виждате, открих кол. За жалост. Кое ми дава XP. Това беше перфектният момент да ми се щупи кирката. Невероятно. Ама да не съм мотъм, ще направя крафтинг тейбъл, като всеки разумен човек. После ще го махна от тук, защото не е много подходящо място. Ще е радост да открия айрон, но едва ли. От време на време ще скачам да видя какво е времето, че да видя ако не се стъмни. Май не остана друго? Да. Казах, че ще го оправя. Ще се кача да видя какво е времето и дай малко да поправя това 10 изобщо ми трябва. Как гледаме светло, ама пак ще се кача. Някъде по средата е слънце. Така. Малко се нарнях. Се спра и като намеря още нещо, тогава пак. И както виждате, открих айрон, да знаете, някъде, вижте, точно едно купче след кола е бил. Обирам си айрон. Още айрон много добре. Така, открихме айрон. Ето го тук долу. Сега да го изкопаем. Да знаете, имах доста малко айрон и ако не бях почнал да правя тая мина, ще да ми остане. Май 4 имах. Имах повече, само че ги използвах да ще правя ножица за къщата, ето я. За она другата къща. И се отивам да стопа айрона. И време е да топа айрона. И мисля това да е за този епизод. И чао!